Нови вредители унищожават горите у нас. Става дума за фитопатогенни гъби, които са засегнали голяма част от боровите насъждения. Този вид вредители води до изсъхване на огромни площи с иголисни култури. Повече обаче за този проблем ще научим сега от Благоя Криев. Благо здравей! Добър ден! Намираме се в Боровата гора над Хисар. След като опасни гасеници, които се оказаха токсични и предизвикват алергии при хора и животни, нападнаха горите, сега нов вид вредители – мъчеборовите растения. Но за какво става дума и колко опасен е този вид вредител, това сега ще ни каже Пенчо Дърменджиев, който е директор на лесозащитна станция Пловдив. Здравейте! Здравейте! Всъщност това е един фитопатоген. Който напада боровите гори, основно извън ареала им, т.е. под нормалното им разпространение, които са залесявани като методи за борба с ерозията или рекреационни залесявания, с цел да подобрят климатичните условия в страната или около населените места. Този патоген действа основно върху физиологично ослабнали дървета и насъждения. Тази .е. гъба къде се крие в шишарките? Всъщност, тази гъба а, атакува върхния леторасъл, който затова се появяват като изсъхнали китки по дърветата и призимува в шишарките. Може да видите една шишарка, която не е нападната като тази и няма а, този патоген и една, която Черните точки, които се виждат тук, която има а, патогена, който ще спореноси в а, периода май-юни при нормални условия, т.е. влага и топлина, и ще нападне иглиците на растенията. Каква е причината за появата на този нов вредител? Всъщност този патоген не е нов. Този патоген го има като фон в горите на в страната. Открития 89-та година на миналия век в България. За първ път тогава е диагности... определен диагностициран. основната причина това са сухите лета, които допринасят за суха почвена, т.е. за ниска почвена и въздушна влажност и липсата на снегове през зимата. Колко са, опасни като... са тези патогенни гъби? Същност, тези патогенни гъби могат да стигнат при нормални условия и до унищожаване на едно а, дърво. А, но много пъти дърветата преодоляват сами а, този патоген с а, собствената си физиологическа устойчивост. До мен сега е заместник министър на земеделието и горите Мирослав Маринов. Здравейте, държавата вече прави оглед на засегнатите площи. Каква част от горите у нас е поразена от тези патогенни гъби и кои са най-засегнатите райони? Здравейте, наистина ние ви сме на терен. Днес провеждаме съвещание на тема съхнене на еголистите гори, но съхнене на еголизм са задените изкуствени гори, тези, които са, както каза господин Дерменджиев, извън естествения реал. Тук сме на 350 метра морска височина. Този черен бор, който виждаме, е извън своя реал. Той е страдал от този патоген, но разбира се, това, че е пострадал, не означава, че дърветата ще изсъхнат. Е Към този момент, около 212 хиляди декара са пострадали. Това е само по-малко -по от 0,5% от нашите горски територии, но българското общество, българския лесовът са изключително чувствителни и ние за това сме днес тук на терен. Участва днес като съвещание и науката, институтът за гората, Лесотехническия университет, ние правителствените организации, за да може с пълен баланс да се вземат решение за по-нататъчни действия. Това не означава, че навсякъде ще започне сеч на тези дървета. Какви мерки ще предприемете? Сеч? Мерките ще бъдат наблюдения, констатирани, взимани на проба за определение на вредители, наблюдение един вегетационен период и след това вече само за всяко насъждение ще се взима определено решение регионално, ре реше лесовътската наука е регионална наука на всяко място ще вземе определено решение, регионално, за всяко дърво и за всяко насъжение ще вземе точно определено. И след една година, вече ако има опасност за изсъхване, ще бъде взето решение за сеч. На финала да ми кажете, кои са засегнатите територии? Най-засегнати територии са в района на регионална дирекция по горите Пазаржик, регионална дирекция по горите Пловдив, Стара Загора и Сливен. Там, където са най-масовите залесявания, са сеговолисти насъждения, извън тяхния реал. И само да уточним, навсякъде ли ще се стигне до санитарна сеч, може ли да се обработи с някакви препарати този вредител? За съжаление, не може да се обработи с препарат за растителна защита да този вредител. При тези насъждения няма да се стигне навсякъде до санитарна сеч. За това сме тук, за да може да дадем увереност на нашите Добър, колеги. Благодарим ви. Ние ще проследим тази тема и в новините на НОВА. Благодарим ти и благо за, за тази информация. Благой е Бекриев от Хисария за този проблем с тази опасна гъба, която вреди на иголисните гори в а, нашата страна.